Виж, и враждебността, като всеки друг междуличностен конструкт, както сме си говорили, е изграден от три компонента. Първо имаш емоционалния, който е гнева. След това имаш интелектуалния, който е да се фокусираш върху проблема, вместо върху причините от другия човек, защо се държи по дадения начин, който предизвиква от тебе гняв. И трето имаш поведенческия. С други думи, примерно агресията, на която те избива, или желанието да му отмъстиш, и каквато е точно поведенческия отклик от теб. И сега, защо това е полезно? Защото, разбирайки го, всъщност можем да адресираме всеки един от тия три компонента и по този начин да се справим с гнева и враждебността. Нали, ние сме си говорили с тебе как се работи с емоционалните състояния, говорили сме си как се работи с интелектуалните и остават поведенческите. И всъщност има адаптивни и малоадаптивни поведения. Адаптивните са тези, които ти служат, без да са в ущърб на потребностите на другите хора. Малоадаптивните са тези, които ти служат, но са в ущърб на социума и другите хора. И сега в един идеален свят ние винаги бихме се старали да правим адаптивни поведения. С други думи, да не сме в ущърб на другите, докато удовлетворяваме своите потребности. И в случая с враждебността, малоадаптивното поведение е агресията. Адаптивното поведение е връщането на обратна връзка. Нали? Асертивното, качествено връщане на обратна връзка, така че човека да не се почувства засегнат, а по-скоро да разбере откъде идва твоето поведение, как те кара да се чувства неговото и така нататък. Това е което си говорим с тебе утре. Просто е важно да знаем, че начинът да справим с гнева и враждебността е като адресираме трите субкомпонента на това нещо. И още една скоба искам да отворя, с тебе сме си оговорили вече, но е важно никога да не забравяме. Не трябва да се опитваме да не изпитваме емоции. Емоциите служат на нас. Те трябва да бъдат там. С това начин да справим с емоционалните състояния не е да се опитваме да ги потискаме и да не ги изпитваме.